Нека да видим как в много малкото време, което имаме, ще поместим темата за прошката. Тема, която за много от нас, а всъщност може би и за всички от нас е тема на живота. Защото ясно е, днес повече от всякога, всеки от нас, всички ние, цялата планета се нуждае от изцеление. И пътят към това изцеление може да бъде процесът на прощаване. Намираме се на кръстопът. На кръстопътя между две виждания за света и за живота. Официалното, според което ние, човешките същества, сме само материални създания, поставени в условията на свирепа борба за оцеляване сред враждебна околна среда. Разбира се, естествено тогава е да се стремим да заграбим колкото се може повече от материалното, да оградим колкото се може повече за себе си, защото това точно означава сигурност. И в тази картина на борба, картина на съперничество, разбира се, няма никакво място за прошка, за прощаване. Вторият възглед, официално отричан в последните столетия, забравен от миналото, според който всичко, което сме и всичко, което около нас е част от едно единно поле на енергия в свободно движение. И ние, като съзнателни същества, имаме избор. Имаме избора дали да ограничаваме, да блокираме, да спираме тази енергия или да се носим в свободния поток на планетата. Според този възглед всички ние сме лечители, а изцелението, формулата на изцелението е именно тази: да преживеем изцяло потиснатата енергия от миналото и с помощта на сърцето си да я трансформираме, с силата на сърцето си да превърнем отново тъмнината в светлина. Не като подхранваме полето на обидите, на униженията, на обидата, на болката, не като преживяваме отново и отново едни и същи травми, а като прощаваме и освобождаваме. И тази освободената от миналото енергия има вълшебна целителна сила.